БГНС. Имам въпрос само към господин Николски. На първо място, добре дошъл сте в Гюешево. Казахте днес много красиви думи за Коридор 8, но от първия ви ден като вице-премиер и министър на транспорта бяхте много яростен, крайно яростен бих казал, и към България, и конкретно към Коридор 8. Моля, обяснете ни в конкретика какво се промени през последните месеци, за да бъдете днес тук на тази маса с господин Караджов. И още ли смятате българските домакини за нецивилизовани, мизерни хора? Благодаря ви. Добро. Малку извън темата, Во однос на оно што ме прашавте, и минатата година и оваа година ние зборуваме за инженерски проблеми на проектот, а не за политички проблеми на проектот. Тоа што вие и ваши колеги сакавте да направите политички проблем, за среќа не успеавте и затоа сме денес тук. Мислам дека доволно одговорив. Ще се извините ли за това изказване? Колега, моля ви. Има ли други въпроси от медиите по темата на днешното събитие? Заповядайте.